Аз съм доктор Драган Драганов от село Салманово, родното ми село е село Салманово. Председател съм на Районна потребителна кооперация, която е основана през 1909 година. Регистрирана е 1910 година. От основаването и кооперацията е претърпела няколко трансформации. Била е кредитна кооперация, била е потребителна кооперация. Сестранка е станала от 1972 година. Сме обединени в Районна потребителна кооперация град Шумен. От първия до сегашния ден, в който работя в кооперацията, тая работа не ми е омръзнала. След като проследя родословното си дърво, се оказва, че моя прапрадядо е основател точно на тази земеделска потребителна кооперация. Чичо ми в 1941 година поема наркопа в град Шумен. И 1985 година бях избран като председател на Районна потребителна кооперация град Шумен. Любовта ми към селския труд, към грижата за съселените ми и това вродено чувство на една ангажираност, една отговорност към другите хора, ме накара да работя в този сектор. Чрез нашите магазин, сладкарни и изкупуването на селско-паска продукция, нашата кооперация е полезна за селото и към нея проявяват интерес и млади хора. Наред с търговската дейност имаме и земеделско производство. Аз съм намерил един комплексен подход към проблемите на живота, които са респективно и проблеми на кооперацията. И зато и съм направил търговски магазин, сладкарница, пивница и изкупуване. Това комплексно обслужване на населението ми дава възможност, ако едната дейност не върви, другата покрива. И по този начин кооперацията ми върви напред. Винаги съм се стремял да работя с кадри, които те приближават до мене по отговорност, любов към работата, мотивация на колективите, добро възнаграждение. Тази форма на управление аз смятам, че е изключително подходяща в този момент на България. Имаме една свързаност на населението, което обслужваме с нашите кооперативни магазини, които създадахме. Кооперацията е създадена да обслужва член кооператорите си. Въвели сме системата на лоялни клиенти. На нашите постоянни търговци ние правим отстъп, правим много промоции. Един председател трябва да си обича работата. Мене любовта ми е семейството и кооперацията. Това ми е работата и зато и съм толкова години задържан. Заложено е в семейството ни да помагаме на хората. Аз като имам 2 лева, 1 лев го раздавам тук на победничките хора, които са. Младите хора би ги посъветвал да си останат на родните села. Всички структури в България претърпяха промяна и трудности в този период на промяната. Нашата кооперативна система може най-лесно да се адаптира към сегашните условия, ако тя беше изградила в по-големите градове едрови бази. Да подпомогнат тази база с стоки, с средства, с пари, разбира се. Големите вериги наизтласкаха и да унищожиха. Тази идея на централна кооперативна система с КОП магазините, КОП системата е много добра. Когато ние си дадем парите в магазина, те реално ще се върнат и в член кооператора. Токата, която ще им продадем, тя ще бъде по-евтина. По този начин тази система е много добра и има бъдеще. Селото беше преди 10-15 години около 1500-2000 души. Поминъка на населението е земеделие, зърно производство, животновътство. В селото имаме и цигански гетто, с който много добре се разбираме. Даже в момента те ми са едни от най-желаните клиенти. След годините на промените се интегрираха много сериозно. За да успее един човек, трябва да бъде той отговорен, да бъде трудолюбив, да си обича работата, да обича хората, с които работи. Никога не съм лишал и семейството си от внимание и от това, което трябва да даде един съпруг на децата си. На всички липсва здраве, на мене лично в моето семейство липсва много това здраве, макар че всички сме такива работници. Здраве, основно здраве и късмет. Намираме се в село Салманово, пред паметника на трима възрожденци. Това са Йордан Планински, Йордан Поп Христо Крашовски, Хайдутка Стояна Войвода. Първият е участник в първата българска легия с Георги Сава Раковски. Йордан Поп Христо Крашовски е летописица на Ботевата чета, присъства на самото убийство на Ботев и Хайдутка Стояна Войвода
жена, организаторка и водачка на чета по време на турското робство. Направено е в чест на младите, които да помнят историята и да я забравят и да уважават старите, да уважават революционерите, хората, които са падали за нашата свобода. Казвам се Веселин Стефанов, работя в районна потребителна кооперация Прогрес, като анализатор търговия. Работата в РПК Прогрес ме заинтересува, защото тя се стреми да помогне на обществото. Нашите магазини винаги са се интересували с какво да помогнат допълнително. Надявам се да успеем да привлечем младите хора да се върнат. В България волята е много важно нещо. България за мен е семейство. Аз се казвам Мария Върбанова, 25 години работя в това читалище Стилиан Челенгиров. Нашето читалище е много престижно, с много културни дейности, много медали имаме, много обичаи изпълняваме. Това е на 100 години носия, казва се тронски костюм. Фустата е правена на ръка от тия платове сукно, старо вълнено сукно с едно времешните. Тези престилки са такани. Също казва се котненска престилка. Това е било риза от платно. Този елек е бил от сукно и тези поли, които сме си нашили, са от едно времешни чаршафи и югани, дето са правили от това самото платно. Също е сложена дантела, която е изработена на ръка, леко наплетена ризата, пендари, които са били по-богати на времето, са носени. Чорапите са момински, също на ръка шити. За да правиш нещо, трябва да имаш много работа, много труд да полагаш. Казвам се Румяна Желязкова, главна сестра съм на МБАЛ Шумен от 2014 година. А искам да споделя с вас един исторически факт, че Шуменската държавна болница е открита на 24 юли 1879 година. Сега честваме 140 години от нейното откриване. Първите медицински сестри с медицинско образование са постъпили в нашата болница през 1951 година. В момента в болницата работят 245 медицински сестри, 32 акушерки и 40 лаборанта. Доктор Димитър Костов съм, специалист по анестезиология и реанимация. Изпълнителен директор на МБАЛ Шумен съм от юни месец 2018 година. Моята биография професионална е доста богата. Започнал съм наистина работа в тази болница през далечната 1988 година, т.е. преди 31 години. На фона на тази кадрова и финансова криза в болничното здравеопазване в България, нашата болница все още предлага сравнително качествени медицински услуги. За това говори и факта, че тази година от началото на днето този момент имаме с 626 пациента повече, отколкото време с миналата година, което е рядкост, тъй като последните години винаги спадаше броя на пациентите. Сме търсени от пациенти, което говори за добро качество, като ниво на компетентност повечето от нашите отделения са трето ниво, т.е. най-високото ниво на компетентност, това са основните отделения. Всичко, което е необходимо за оказване на спешна помощ и което допринася за нейното качествено предлагане, го имаме. Но моето мнение е точно е това, че наистина болниците в България са прекалено много. Това води до разпръскване на кадрите, разпръскване на инвестициите в апаратура. Все повече пристигат запуснати случаи, не потърсили медицинска помощ на време. Т.е. по отношение на здравната култура, като че ли нямаме някакъв напредък. Поддържаме добро ниво като брой на раждане горе в нашата болница. Към момента мисля, че екипа в болницата е добър, нали, като компетентност, като качество на специалистите, така че в момента намираме общ език. Това, което би ме зарадвало, ако в нашата болница постъпят на работа допълнително още специалисти, от които имаме нужда. Колежът, който е филиал на Медицинска университет във Варна и който тази година даде първите кадри, за което ние сме доволни, като 18 млади сестри започнаха работа в нашата болница сега. Задоволство усеща човек, когато вижда, че някой от колектива, в който ръководи, е доволен от работата, което трудно се постига, но пък това носи удоволствие. Казвам се Мария Кокова, от Строево съм, агроном съм по професия,
Магистърска степен имам. Занимавам се с отглеждането на тази красива ябълкова градина. Двамата с брат ми, оставени с любов от моите родители. Моите деца и на брат ми децата играят тук. Родителите ни научиха да се грижим с любов към каквато и да е работа, но най-вече с ябълковите дръвчета. И се надявам хората, които се занимават с земеделие, ще останат в България, ще работят това, което им е на сърцето, което им е в душата. В нашата градина е златната ябълка. Отглеждам я със също такава голяма любов. Казвам се Арангел Стойчев, управител съм на плодова градина 4 сезона, около 100 декара. Флорина, златна, муцо, грени смет, червена превъзходна, шардени има, почти всеки ден има работа в градина. Доста болидуват, доста пръскания правим, стигаме до 30 пръскания на сезон. Тази година е по-добра спрямо миналата. На всички от нашето село пожелавам успех и да са живи и здрави и да гледат напред. През тези години срещнахме златната ябълка в село Строево. Казвам се Ваня Бетуховска и съм музикален ръководител на женската певческа група на село Строево. Групата е основана в този вид, в който е в момента, през април месец 2016 година. В събора на селото сме участвали, както сме създадени всяка година. Гостуваме и в други села, където са се провеждали национални фестивали. Фолклорната група е моментът, в който аз изоставям всички други грижи и се потапям в една атмосфера, която ме учи на много. Живяла съм в град и ми липсва онази истинска връзка с земята и с истинските хора. Строево е 20 години от моя живот. Здравейте, казвам се Ваня Гънгова, съпруга съм на управителя на земеделската фирма, с която развиваме нашата дейност. През 2010 година съпругът ми основа дружеството, като на онзи етап обработвахме сравнително малко земеделска земя. Впоследствие решихме да обединим всичките си усилия, за да успеем. Бориме доста често по отношение на проблеми в дейността ни, но винаги стигаме до консенсус в името на това дейността да се развива добре и в името на нашите партньори. Казвам се Илия Тодоров Гънгов, от село Строево съм. Роден съм тук, живея тук. Машинен инженер, технически университет Пловдив. Отглеждаме пшеница, слънчоред, царевица, рапица и домати. 100% от зърното отива в мелница. Природата е най-големия факт. Сушата, наводненията, градушките. Тази година не беше добра в реколтата. По време на прибирането на пшеницата имаше много дъждове, пшеницата нямаше хубави качества и добивите паднаха. Ние зърнопроизводителите заслужаваме да ни обръщат по-голямо внимание, защото хлябът е на първо място. Зърното трябва да му се повиши цената, субсидиите трябва да се разпределят по-правилно във всички сектори. Каквито ни са трудностите, ние ще продължим да си вършим работа, защото ние се обичаме и сме свикнали с нея. За мен земята е майка, тя ражда плодове, тя ражда хляба. За мен България е моята родина, моя дом, моето семейство. Мисля, че тук има много работа, има защо да се стои тук, обичам си страната, има защо моите хора да не напускат, а да останат. За всички хора има прехрана тук. Зърното е хляба, никой не е по-голям от хляба.
Днес сме подготвили една питка, която е направена от нашето зърно. С този хляб, който е пред мен, искам да кажа на всички хора, че наближават много хубави коледни празници. Нека всеки да направи хляб за своето семейство в името на здравето, благоденствието и успеха. Първото парченце, което винаги символизира според нашите традиции любовта към Бога. Това парченце ние показваме колко много цениме неговата помощ. Ние успяваме да правим това, което правим. Казвам се Кати Карачарбаджиева и съм управител на митинска агенция Лидикар в Бургас и Варна има също офиси. Седалището е в Бургас. Митинска агенция Лидикар е една от първите в България и от 1991 година. Аз съм наследствен митински агент, тъй като майка ми е основател на митинската агенция и аз продължавам нейния бизнес. Митинска агенция не е митница, а ние сме посредниците между клиенти и държава. Всеки, който внася от трета страна, трябва да дойде при нас, за да може ние да обработим неговите документи и да ги предадем в митница. Ние работим буквално с целия свят. За съжаление, вноса в България е по-голям, отколкото износа, но се стараем да направим всичко възможно и да подпомогнем износа на България. Всеки един бизнес има трудности, но смятам, че с лекота за сега прескачаме всяко едно препятствие. Смятам, че хората сме изключително гъвкави и адаптивни. И на всяка една промяна, която е от държавата за обновяване на декларации и нови системи, ние се нагласаме добре. Бургас за мен е едно любимо място с едни усмихнати, добри и работещи хора. Нашата цел е да помагаме на хората, на търговците и на българите. Хубаво е да има повече млади хора в нашия град, които да се опитаме да ги задържим. България е моята родина и аз вярвам и смятам, че тя ще става все по-добра. Казвам се Мария Вълкова, съм управител на три заведения, които се намират на Морска гара. Магаза 1, Фран Даляна, кафето и ресторант Пицата. Предлагам предимно прясна риба, бит хайвер, който си го правим тук с препечени филийки. Това е нещо, заради което идват повечето хора. Нашето място е предпочитано главно заради морето, приятната гледка и доброто обслужване. Не е на последно място. Трудно, но се справяме. Всички гости са добре дошли на територията на Морска гара и в нашите ресторанти да се забавляват тук с добро обслужване, вкусна храна и да се наситят на невероятната гледка. Здравейте, казвам се Соня Бойчева и работя на територията на магазия 1 в ресторант Пицата. Това е единствен по рода си ресторант с италианска кухня, който предлага главно забавления за децата и удоволствие за родителите, които могат да се насладят на пица, паста, ризото. Салатите ни са доста атрактивни. Бих желала да поканя всички гости на територията на магазия 1 и Морска гара да посетят нашия ресторант Пицата. Казвам се Диан Вълков Димов. От 2014 година съм изпълнителен директор на пристанище Бургас, а професионалният ми път в пристанищната дейност започна в далечната 1988 година. Размерите на пристанището бяха изключително по-малко от това, което е в момента. Киевия фронт на пристанище Бургас, Бургаския залив, е увеличен с над 1000 метра. Построи се новия терминал за насипни твари, има нов източен вълнолом, подходен канал 15,50 метра, което е най-дълбоководното пристанище в България. Диапазон и палитрата на тварите, които се обработват в пристанище Бургас, е изключително широкообхватен. Имаме един ръст от над 40% за последните 5-6 години. Пасажирските кораби създадаха и нов облик на града. Формулата за успех – финансиране на отделни обекти с последователност на тяхното изпълнение. Успеха на Бургас е дело на всеки бургазлиен. Никой сам не може да направи нищо. Винаги екипността и добрата координация между отделните институции могат да достигнат до решаването на някакъв проблем. Бургас за мен е всичко, което в момента, нали, може да осмисли моя живот.